Здравейте хора, какво стана, как е положението? Аз съм Данката и ще се върна се малко като свърши този матч, защото няма какво да се гледа. Здравейте хора, ето ме, връщаме се в мачовете, ето вижте тима от бая време, от няколко дни почнах така сериозно да си наблягам върху тима. И ето сега него ще го хелвам най-много, защото е на най-високо ниво. И да. И да си купим ли този или не? Абе, айде ще го купиме. Може. Той няма проблеми. Ето и матчът ни е срещу Уест Хам. Срещу Уест Хам, в смисъл. И мисля да не пускам титуляри много. Вратаря си остава, този си остава. Опа. С този състав ще играме. Ето, покажам ли го и ще пусна малко Пламен Илиев на вратата. Само, ето Пламен Илиев. Второто по време ще пуснем Алисън Бекър. Да, така ми е тактиката. И матчът започва. Който номер да е Пламен Илиев семията, той е вратар. Но, да. Сега ще дадем топката на него, да видим кой номер е. 13 номер, перфектно даже. И за черни бутонки нямам проблем. Сълнем. Перфектна атака! Още сега ви казвам, че този матч може и да не е сигурен, но ще се пробваме да го биеме. Този смисъл не е много труден, не е много лесен, така че... Не засада! Верно ли? Това как не е засада, хора. Вижте къде ми беше Лука Модрич. Затова не исках да му я дам, ама му я дадох, не знам. Добре, за сега. Перфектно започваме. Ето ме имене, Вердов, Даниелчо. Ето го е Килиан Ембапе. Ембапето. Пау! Перфектно, бат. Бата. Хора, изчакайте да си оправя камерата, че тега не ми е много удобно. Ето така. Пляс. Да, няма как да не хвана. Ама то на бичи, иначе може така да я остави, да се бута назад и да. Какво да се обяснявам? Дайте да си играем матча и да се знае просто. То Вердов много добър бе. Пау! Горната града. Това беше направо много красиво изпълнение според мен. Направо тук му щупих. Така искам да го видя. Тук направо му щупих канчето, брат. Ау! Перфектно. Перфектно. 2-0, почти 40 минута. Това е направо... Как ще е да форфейтна? Пляу! Добре беше. Хора, само на мен ли ми намерисва или това е easy win? Тук засада. То ми беше ясно. Мисля, че следващия ни матч ще бъде срещу Манчестър Юнайтед или срещу друг отбор. Но срещу Манчестър Юнайтед също ще има матч. Така че очаквайте в следващите епизоди да има матч срещу Манчестър Юнайтед. Гол! Yes! Вратар се вкара автогол, ама нямаме проблеми. Нямаме време за проблеми. Да, нямаме проблеми. Добре, хайде сега като свърши матча да пускаме. Те няма толкова много положения, така че няма да пускам никой, освен да сме на малко. Пламен Илиев ще остава на вратата, но... Кой да смениме, кой да пуснем, не знам.
Добре, дайте. Не, няма да пускаме никой. Ако някой не ми харесва, го сме. Вижте Килиан Мбапе. Много добър. Право перфектен сега. Ау! Тук много добре му се измъкнах. Само ви казвам, че по-поръчно тази игра си стигате с хак. Защото мога да направите перфектният отбор, който си искате. Има само зад играчи, мога да направите отборът си, който искате, но с хак. Хепи модото, там си тегли, прищите Dream League, Soccer и да. Ако не знаете, за те, които знаят, сега да не почнат да ме обиждат, смисъл. Дека, че не са тъпи, защото не е лой. Тяу, пляс. Аре, сега ако вкарам, аз съм трамвай. Вкарам я. Не, няма. Знах си. Пляс. Пау. Пате го бе вкарал! Лелелелелелелеле! Ау. Да, тук най-добре той да центрира. Пау! Майко, каква странична ноица. Пау! Центриране! О май гаш! Това бата иска вкара се за ноица, не ме повярвам. Това направо не го очаквах от него. То баш от Тиско хора, погледнете какво изпълнение. Пау. Като да гарат бил как вкара на това. Тук заболя. Абе хора, още малко остава. Сам на кого е. Зае си бе! Няма стана, няма. Плюс. Няма хора, просто това е гарантирана победа. И да. Пато, опитах се да го приложа, човек. Zabayeta. What a well-timed tackle. Sends it long. Defenders are looking to the assistant for the flag stays. He must score, surely. He shoots. His teammates swarm it. Добре. Great start. Това може да го взехме. Official has indicated 3 minutes. И ще го пусна на пауза. Хора, ето връщаме се с мача. Mbappe. Well intercepted. It's with the striker. Даниел. Gets the shot in. Абата, много каква беше тази сала, Каспар Шмайхел много ясно, че ще фана. Фащам я. Аре, аз съм бе. Вкарвам я. Добър съм. Yes, бе. Yes. Това е мач срещу Лестър. Така че, хора, този клип ще е някъде около 14 минути. Не знам, но ще има продължение от поредиците, така че няма да се пресвърши. Всеки ден ще качвам по едно или през един-два дена, ще качвам по видео, за да има някакво... Да може някак си да направим нещата. Оу! Перфектно беше, да. След това по време, след този матч, после почвам още едно клипче, защото не съм снимал от отдавна и 2-0. Илиев много доволен
Просто хора, айде. Каква е тази простотия? Fucking shit, mate. Много ясно, че това. Пожарогасител. Айде, време е да биеме този отбор 3-0. 3 или 4-0, това е Лестър все пак, не е Барселона или Манчестър Юнайтед. Мисля, че следващия матч или последващия ни ще бъде срещу Манчестър Юнайтед. Защото първите ни два матча, първо ни беше срещу Уест Хем, после срещу Лестър. Или просто игра сега някакъв смисъл. Или игра сега от английската лига. Или играя там Global Challenge Cup, Light Cup. И да. Пляс. Хора, какво стана, бе? Пащай, бе, Пламка. Браво на Пламен Илиев. Много добър това вратар, бе. Абе, се направи, бе! Не! Хора, чакайте, че ще се прецакам. Аз играя, правя си номерца. Така... Давай, Александър Аронов. Ти си. Шегувам се, бе, това е много добър. Да, ето го. Пау! The defender could be in trouble here. Now Isco not doing easy on that position today. They're hungry for more. Пау! 3-0. Добре, този бъл добием 4-0, още сега ви казвам. И да. Също матч ви почваме второ клипи, хора. Хоре, бе, брат, защо всеки път така ми се получава? Не, няма пипаш. Пляс. Пау! Пускам. Той е много бърз. Стопачка е, така че няма проблеми. Може така да го заобиколиме. Да. 100% това ще да е 4-0. Но сега ще се реванширам, така че не се притеснявайте. Няма шанс да ми вкарат. 3-0 ги бием. Последна атака. И тя е гол, още от сега ви казвам. Айде! Няма да фанш! Yes! 4-0. И това беше от края на този епизод. Надявам се да ви е харесал. И ако е така, оставете по едно лайк и по един коментар. Айде, чао!